Само, Маси? Да. Здраво. Чао, чао. Чао. Не постоянно, а? Чао. Не знам, до конца ще казвам тази да ми... Да? Града хия. Да, ги. Ова. Напрежение. А ти си с помпач? Ми... Пас за близък бой. Заеми. Какво? Аз си вземах силния герой, за да умреме. Ими, брат, не съм видел, че съм с героите. То, попазикам се. Седнали сме да се забавляваме. Е, сега гледах микрофони. И? Докато пуших. Ба, тия са се напълнили с микрофони, живо лудни са. О, аз нищо не съм взимал, спокой. Аз съм с... нямам една граната. Че ги замерям с фусили. Тук има upgrade points. Тук мисля, че май е малко хора. Има е тако, трейд. Аз съм пълен. Верно май. А, то му опороти всичко. И тук има такова бокс. Оп, топ. Е, браво бе, падна ми се тако. За търчане. Е, багова къде. Ти си с какво с... Тук е на чърча, не знам. Ти сега слушам, че с Уинфилда и с това. И с малкото Ромеро. Да. Има хора. Чакай, чакай, чакай. Показвай се леко, бате. Виждам го. Къде? Е, там съм. Един умря. Май, колко съм прост. Ай, чао. Близо? Да, бе. Оп, той има хубаво лодаут, ако скачава му вземеш. Той има... Не, екстремия са. То тук има това, Уинфилда, дето е с средните патрони и малкия Кардуел пак с тия... Дум-дум. Дето е блидват. Его, той е с тия. Его, взех му го. Мене. Ели той е същия? Чакай. Не, това е моето по-по. А да, с голямото си, да. Да. Много де, не? Аха. Къде го убито? Ай, там го разтурих. А, човек! Май Ванус. Хилвам. И аз съм същия. Ще фърля граната. А те па при тебе ли дойдох? Да. Да, на Вермутс. Паркс. Ти ли фърляш нещо? Аз фърлям. Съдно е там видяне. Че се насрах.
Не, идват, тия ще идват към нас. Чудо, ще едва. Да я заобиколиме. Оп, тук е при мене. Далече съм. То с нитро, бават. А, не с чак, нитро. Чак. За близко е да знаеш. Още един тим дойде при тя. Се радвам. То ме в джоби там. Ти си отвънка ли, бе? Мхм. То ме фърли такова, внимавай, че там мяко къде ги чекали. Да. Охо. Това е такова, дето ги светка. Качествено високо, по стъплата го чум. Да. Е, там разхожда се от дясната страна по това. Чак. Уби го, бе! Уби го, дева, ама... Нищо брат, то... защо така си защи? Не мога да разбера някакви много странни неща, някакво правиш. Еми тръгнах, защото го чух, че фърли бомба и викам сега, че някъде, защото го чум горе-долу къде. Викам сега, докато фърля бомбата, готвише го колна. Ема те със сигурност се заложили да тебна, за да излезеш, защото това е било идеята. Е, то беше самичък там и той ме застреля с помпата. Откъде изкара тази помпа, не ми стана ясно. Нямам представа. Боми, тия постоянно с някакви супер тъпи третове ми се падат. Пикам на... Се радва, че не бех с моя. Не е било. Мисля, че трябва да направят това. Мисля, че трябва да направят ланса, трябва да го направят. Аз си имам додж, бе, я хвам аз с додж, ги пуцам.
Мене копието почна ме хареса, да ме кефи адски много. Защото направи 2-3-4 кила и викаш на дхас. Какви 3-4 кила, авата аз днеска да направи и разипах. Она игра, където беше прента 6 за круг. Ай, това е. Ми се сетиш, брат. После ме питиш, той игра с Марки Арбалет и Примо Сванс. Ейо. Но се занимавам, стрелям един път и толкова. Или той, или аз. Ба, верно. Да. Те без това игра така направена, че или ти, или той. И ми. Абе, наше ти, какво мисли за тия Елгадо микрофоните? Елгадо? Да. Нямам ги какво представят. Много... Не съм ги гледал. Фарят го много блуто, ама тия новите блута къде са? Защото аз съм с това най-старото, първото. С топката имаш правица. Да. Ами, не знам, бата, в смисъл, що за мен е тоя деца маса най-боля. Са, тия другите, нямам представа, в смисъл, гледал съм, но не съм се интересувал от тях, честно казано. Вече на... Абе, това къде ни познато към края, да мога да си изберем само на къде. Ние сме точно так. В средата тавата. Ева е тук, че е по-близо до ресърчено. Тук трябва да има файт с хора. Я с този додж къде го взимах, може би ще страдам. Къде натам, бе нашия? Чак, чакай, вземи го това. Тук е по-пълнярен. Оп, тук има и скил има. Резайлен си напри мене. Ма скил ли? Да, резайланс. Пай да те, да те буда на повече кръв. Аз май го имам. Точно при трактора долу. Да, имам. А, тия гарги. Виж, виж, те не излитат. Що? Аз минах през тях, бе, брат. Тот може да не ги е заредила играта още. Не знам дали не минеме тук през това. През затвора. Ми, там по принцип винаги има битки, винаги умирам, така че. Ей. Бата, трябва да спрям от цепото аут. А мисля, че не е лоша идея да го предложиме. Това нещо на тия. Ми, по принцип аз съм съгласен. Защото го направиха, примерно да можеш да си инспектираш оръжията, го направиха, това е пожелание на тия. Играчите. О, бос е тука. Охо, има хора. Опе го е там. Де е копането, де е. Че аз обикува. Бата ще отда на умреш сам. Няма подраса ме чака.
Това или е някъде при теб, или е тук аз някъде. Разменихме се с Катанай, внимавай, то ще е с сам. Какво ще? Няма да е такова, ще е с... ще дигна се. С лука и катана внимава, близък бой. Пред до тебе фърли. Той нагоре по стълбите се качи, нали? Не, назови в стаята. Горе. Блидваш. Сега се качи горе. Ще умреш. Ще дойде с катана, внимай. Приготви се с лък, да знаеш. Внимавай, не! Нямам време да се разправям с този педал. На тебе мисля, че... Не над мен, или е тук долу. Бех сигурен, че е там. Бата, да гледам и аз от тебе само ме лъжиш. Ако не знаеш къде е, не ме лъжи. Аз докато се... Бата, докато се хилвам и играя, все пак слушам къде е. Извинявай. Аз мога да проследявам няколко неща на... Не бе, няма проблема, защото ми викаш, аз не съм го чул той да мърда. Аз ще тяга го убия, почти бях сигурен, защото мишка е. Деви, пошара ти дева. Защо ми ги дава само тия глупаци? Няма представят. Ето се спи това, че той това е. Не, това е бомба, имаме.
Бом, аз почвам да мисля, че вече тия обикновените хънтери са по-добри от тия елитните. Те елитните имат повече трейтове и без амуниции, а без такова, без оръжие. Пак тя гради, купуваш с тук там трейд на ефтините обувки и с обзаведени. Зависи какво се падна. Е, те са четирима. Седин ще да бъде. Ай, да, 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 да. Е, добре, ти принцип, добре ли ме чуваш през този микрофон? Или? Сега чувам, добре. Значи май първо ще започнем с една ръка да си взема. Макар че гледам, че много често пускат някакви бъндели за ръката с... загледах едно клипче, докато ядахме. Някакъв микрофон с кондензатор плюс ръка за 100 евро. Ха? Какво? 100 евро. Микрофон, кондензатор и микрофон? За 100 евро. Да, с ръка. Тие дето са е така, дето се държат тук е така на... За 100 евро. Чичко би ще тук то? Брат, положи. Под мето се купля. 80 евро това. Това не са ти микрофони болезни. Ей, кое това е време? Има и за по 500. Има и за по 1700. Ама мене ми трябва такъв, който е с заглушаване на звука, то няма заглушаване на звука и ме чуват навсякъде. Истината ви кой е, че фанахме най-лошото време. Да се биеме на метър. На мен ми харесва, защото надявам се няма да се крият като мишки. Ще има повече движение. Ти внимай, че може да има тук население. Мия това дебелия да препада. Аз съм аз. Май почнах да се въртим, тук ми стана лошо. Абе, виж тук това като вали дъжд как газ на лампата, бе, да я не мога повърна. А сам изрито на ти на новото време, където е. Има такова. Е, сега вали дъжд, после ще престанем да вали и ще изгрее слънце. Много странно са го направили. Двамата са мъртви, да знаш. И двамата ги убих. И мене му убиха. И мене му убиха, ама и двамата ги убиха. Е, това е. Сега ще виж. Е, сега ако не излезе вата, докато съм бил жив, защото той умря. Е, то преди не са от мене, сега ще видя. И двамата са мъртви, гарантирам. Да бе, да бе, да, аз го чук как гръмна. Оу! Какво? Без ос. Само един го е зачел между другото, защото си умрял преди другия. Сериозно ли бе? Ма те двамата обреха, аз го видех. Ето бе, двама бе, Hunter Skillet двама. А мен двама само един, може би, защото мене ме убиха. Абе, ти знаеш сега какво виждам? Неги двама са... Да бе, да, да, да. Ама и да, бе, виждаш. Знаеш ли колко пари струва Nitro Express-а? Не. Че аз да видя да не си говоря с една работа. Значи Nitro Express сам по себе струва 1015 евро, долара. А сам ми предлага Hunter с Nitro Express, един чук, цялото облекло, Quartermaster, Voucher, Sales King и пичера, това дето фърля гранатите, префърля цялата карта за 950. Добре ли е? Ми, май да. Ами аз съм... Аз го пробвам с това оръжие, не съм го правил. Бартиер,
Ами, да я знам, ако такова. Тествай го, пробай го. Аз ще направя една врътка с... Абе, къде му ти е другия пистолет? Майко бил. Марк. Е, басо. Стои 7 демидж. Това стои 7 демидж. Май тази въртка ще съм скъп. Ще си скъп. Няма шулата. Nitro Express-а, напрежение. Стегай халката, вата. Той ти трябва да стегнеш. Да не закапа. Не. Ха-ха-ха! Да стегна тя врата. И по-стегна трябва да стане. Ма ти внимай как му говориш, почваш да не го правиш на кога да е те. Вазва печилката. Къде ще я вадиш там, ти си надалеч? Не мога ме плашиш вече. А преди плашах ли те? Малко. Аз взема един буркан, един динамит бъндъл да вземе. Това ще взема... Какъв уик такъв бе, бега от тук, бе. Мама ти просто. Вземи си такова да се будеш. Динамит бъндъл, те хареса ми динамит бъндъл, динамит бъндъл, динамит бъндъл. Аз взема един лаксет динамит. И патрондажа. Че напрежение. Какво е това бъртиери, бе? Уе, бе. Нямам представа, бе, брат. Това е лонг амо с 3 патрона. Явно. Става горе-долу, аз това нитро, аз ще ви... Между другото, аз го направим много готино, че... Може да си слагаш скиновете на оръжията, само не трябва да са контрабанда. Ако не са контрабанда, направо вадиш, слагаш и почеш гърмиш като лут. Аз ще видя сега с това нитро. Те трябва малко да го правят това нитро, да е майки им просто. Що? Що? Чото най-яката пушка за нищо не става. Те са направи да стена на 4 см от герлата и какво искаш? Буквално трябва да видя кариеса, за да го прострелям. Нещо такова, да. Не, ма виж, че прави 40 ден, човек. Да, това се едно отиваш на война. Да, това се едно отиваш на война с танк. Срещу пехота, същата работа. Само, че дето танка няма прозорци, няма с една скъсана верига и с обърнато дуло към тебе. Молиш се. Нещо такова. Но не можех да пропусна. Не можех да пропусна ефтиното. Ефтината пушка и съм я взимал точно с тия. Нейните патрони, деца. Е ти. Е, това е големата въдица, брат. Въдицата я виждам, да. А това твоето не мяза на нищо. Не представя какво е това, той според път игра с него. Малко е странно да знаеш, той е с 3 патрона и не дей да презареждаш редовно, защото е с такова с fast loader и направо изфърля, 3-те патрона ги изфърля. Няма проблем, аз имам това за патроните. О, значи анимацията става много дълга, така че по-добре си пуцай като бел човек. Чай, няма къде тичам, аз свест не знам на къде тичам. Направено си. Да, това със всеки път правам, че се цъка да се качиш. Ма има хора тук.
Или ми се превидя. Щом нищо не работи от тия работи, значи... А къде е? Тук при мене. Ах, тоя грозник. Те мани се въртева. Абе, що не го запаля тоя? Ще отвали дъжд, нормално е. Давай на Slaughterhouse от има. Само ще ти кажа, че чувам това. Чувам патките като излитат и през теб и през мене. Правят на слушалките ти говорим. Аз ти викам на хлам на Slaughterhouse, на къде тичаме. Ми аз тебе, аз по тебе тичам, викам сега то... Знае по-добро от мене. Ето видели сега изгря слънце. Това е готино. А това време как напъва... Това. Как напъва графиката, просто наистина. Оп, ти ли ги дигна? Не. От другата страна тръгви. Ева, ева, ева ме не тичи. Оп, запалиха се. Тука, тука се, там са, от една страна са. Ей, то как ме знае къде съм, бе, брат? Как два патрона мога оцеля, бе, бате? Оцели го? Разгледаш се. Вади помата, бе. И ходи наблизко. Идва. Как ще му цели в главата, бе, вата? Не го ли чуваш, че идва, брат? Да, бе, аз го чувам, че идва. Бариш помпата и тичаш към него, му пръскаш биома. Това ще го репортна обаче. Динамита ми го фърли точно в една м***та. И си пати го и кажа. Брат, ще усмежи, брат, сега ще бъде няма как ще го хвали така динамит тип. О, не, аз не мога повярвам. Ти имаш, брат, тия читали в тази игра върто. Трябва просто да бъдат залечени въртони. Той хуя трябва му се отръжи да се развъжда повече като него. Му се отръжи, викаш му кръцата. Да правя пали фанал. Аз не мога повярвам. Имам предложение от играта срещу 1135 да взема с автомата да играя. Как го срещаш? Как да ги репортна тя? Аха, репорт плеер. То, бате, по-тъп скил, бе, не можа да ми даде тази...
то малумник. Ти аз така го репортах, то я доста много написах, така не банат мене. Тежко. Си ме баба. Не, ви кушалите. Тежина? Значи, нямам нищо против от добри геймери, разбираш. Ама мраза читери, копа. Нали си го чувал какво вика тоя? Газета, много мразим до петата. И ако беше до пета, много мразим газета. Пета, много мразим газета. Тежка песен. Тежко е. Гледам, че и тия, бе. Аз съм готов, аз съм с Лансо, отивам да го тулускам отблизко. Го припорвам. Тя че си ги ползвам, Лансо. Че се зареди. Така, така. Трябва още. Фаербомба няма да взимам. Взема и това и ще взема. И е това тук, тук е носа, няма ми даде, нали? Не. Аста. Така, какво е игра? Него е йетито, твоя. Бате, са не мога да гледаш как ще игра, брото. О, каза, няма да... Е, добре, имаш Quartermaster, вземи нещо по-такова. Вземи два арбалета. А, беги сте, така супер вата. Сега ще падна и бъдете шака. Абе, ти знаеш ли, че има Yeti вече тия Logitech са ги купили тия, бе? Може. Блото ми, аз гледам това е ти на Logitech G Yeti. Ти нали по принцип си паваш по Logitech, що не си вземаш нещо на Logitech, кажеш, просто да. Аз си падам, аз между другото ми взимах сега Арина ми купи тая 503-ката. Lightspeed. Да, бате, супер лекичка, удобна. Защото тази предната ми издаде багажа в ръцете. Бата, аз колко мишки тук съм струшил вече от игра. Сигурно 7. А знаеш кога най-лошо, че при мен се трошат без да игра. Ай, това не е добре. Това е много зле даже. Сега ще ти кажа нещо. Имаш пишонка, после я пари се щупи без да си я ползвал. А това трябва да вода някакви преговори с Ирина. Няма някакви преговори. Преговори дават от газа в устата. Повече преговори не трябва да има. Така, значи... Какъв е тоя маба, бате? Не знам, аз това го видях хоро ден тук, ми се запари ми загоре на газегата. Не го знам защо така гори тоя маб. Така, значи има Blue Yeti. Има и Logitech G Blue Yeti. И каква е разликата? Мисля, аз ще се пренаправя. Но обаче има нещо интересно. Има Logitech G Yeti Studio. Коста 350 евро. Ебах ти коша. Ти обаче ме кефиш. Носиш си оръжието в ръце. Оп, тук има хора. Къде е? Не чуеш кучетата, бе, Ева? Чуй. Де скри се, не стой по средата, ще избягат се. Че, що му се струва, че си тук отстрани?
това какво е тук, брат? Поима нещо. А, това е за крокодила, има втори бус. Чакай да заобиколим. А, ти оттам ли ще минаш? Е? Деко с помиялица. Всъщност тук май като гледам, май нищо не е мин... Оп, ЕГ е там са, видиш ли ги там? Къде? Е там нещо ми светна, че са палили. Виж как свети? Да, да. Флайерче. Чистито тяма на там. Де е мама ти, Дева? Били си тука? Да. Ти е да не... Не са продължили надолу. Интересно, как не ги настигнах? Ми ние там много време кличахме. Опа, да, да, да. Пред нас са нека. Това е крокодил ли е тук? Да, те ме убият. Да. Те го убият. Еге. Те го убиха, май. Убиха ли го? Не. Той може хора и пред свети. Нас. Свети ни в червено, да знаеш. Да. Ти ако не са е там, са се закопали. Опе го. Чакай, чакай, не, аз нямам оръжие за толкова далеч. И аз нямам. Ох, уцели ме. Давай да го пуштаме то. Yeah. Един долу. Ето го и другия. Убих го. Ом умре ли? Не умрях. Браво. Още има, още има. Залегни, залегни.
Его. Его. На моста. Виждам го. Няма оръжие. Аз имам. Къде? Трябва да хилна. Оцелен? Още един има тук. Убиме. Той с бърза пушка. Има още един е тук. Тежки оръжия взимаш. Тежки оръжия, брат. Толкова че аз хоби как се лупам, няма да ги стрелям. Ходиш, бата, по мене като целофан от цигари, бата. Това с някакви такива много тежки лапчета. Ама ги убихме двама, бе, дайва. Не сме чак толкова нубове. Сега ще взема нещо аз за дълъг бой. Ей, аз съм го убил и това другия. Да, бе. Айде, Quartermaster. Ясно е, тежки. Игра ми се нещо, къде ти кажа, брат? Играят ми се такива неща. Кажи го. Унакива. Играй ми се нещо. Какво е то болва, брат? Това става ли, брат? Кое, бе? Ла. Не! Мама ти проста, без дискам. Отста на теб, аз на къща дойш ти или на един шамар? Не, аз не плачеш. По принцип не е лошо бола, ама той също трябва да ходиш го целуваш. Хуто е... Не, не стреля че плачеш. Еми, стреля, той има, такова, той има парабола 20 метра, мога да удари хедшот. А, я се го свърлям. Така, какво е тук? Малък шот, бля. Лемарка карабина, че е сега да видя с който съм играл? Повика не съм играл. Ревод хамера, бля. Меро, аламо. Пише катана, yes. Бата ми излиза бонлес, аз не мога повярвам, че ходя, ще бия някой ритуално. Значи много ви оръжа. Ето сега ще видя от класика. Вземе някакъв пищак. Поне малко от малко. Взимам бе. Винаги. Това е лемарът. Толкова поруци това е лемарчето. Ай, бал съм майката са. Няма да взимам. Не ме ли ме наблюдавате? Че е сега няма да взимам. Ха! Няма друга работа, него обаче на теб те чуем ту, а Виктор исто това много гласно говори, чува се навънка. Еми съжалявам, такива са ми, е, аз трябва да си взема такова. Абе, тия лоджитек, тия педераци изкупия всичко ми го туря в устата. И нищо не направя. Ти мани, ама верно е. Ето това ти казвам, че са скупили всичко, бе, ма. Уням яко. И брат Мустанко. Купувай един на Logitech микрофон и ще видиш. Не бе, те са на блуте, нали? Те слушалките, къде купувахме, като бяхме с аз ти и Марчето в Кемптън. Къде се чудих толкова много време, дали да ги взем, дали да не ги взем. И тя ми каза да си ги взема, когато бяха намалили преди короната за 100 кинта. Тия Logitech G Pro ли беха? Сещате за които да, говорим? Да, знам. А, така. А за какво? Аз още не отгледам те познах. А, там моят само послушал тук. Па сега да слушам го, къде е Търбой? Париж, то ту, то там. А, какво са на стая твоите? Нищо не каза. Не чувам за нещата, за кой не знам. Да, защото тогава просто не се познавахме. Добре, сега пак. А, не, стана не сцени. Ще ми запотих очилата, бе.
И такова. Нищо не е станало. Чакам. Нямаш инфо. Ай, бе, тук е наляво. Това иска да кажеш направо. Ми... Да. Може би, да. Не тук до нас, по някакъв път гиража, да знаеш. Те са между другото са напълнили целият мап с такива спаун поинтове. Ех, копале тоя аут. Бата тоя аут постоянно го цъкам да се оглеждам. И тогава четах, че... Ей, не, Заеви. Какво остави ми го вътре да го мъча? Ми... Ева, ето къщи им фърва такова. Ева тук, бе, тук, ева. То, бати, нищо за поротия, брат. Брат, 63 пъти те извиках, ела тук, браслет, то се бие като звяр, брат, то са всички. Не, бе, то не е въпрос да се бие като звяр, въпрос е, че тази тъпия хайф ми пусна мухички. Мухички. И седа я стрелям и не мога да я оцеля и псувам и се напрегам. Бе, тази целата съм натока, нищо не можех да чуя, затова да се зачудих какво става. И латенцето ми удари тавана. Колко да е. И това ти разправих за тия слушалките. Те нали те бяха на Blue? Те още тогава нещо правиха с Blue и май накрая да си решиха и си ги купиха. И също прочетах, че са купили и Astro, са купили Logitech, са купили Astro. Astro не съм сигурен. Може. Макар... Тук му се чува. Паяка. Астрото е... Мога ти кажа, че съм доста доволен от тия слушалки. Аз съм супер изненадан. Еса, удреш му една запетайка. Идва, удреш го. Удреш му... Дай му тури мясена. Залепи го. Бегам. Бегаш и гръмнават. Има хора. Чули ги хората или ти го... Къде е то го пък? Сигурен ли си? Обих. Давай, пускай го. Пусна го бе, то вече се пълни. Да. От тук има спешно му. Добре, тук има едно, дето да ни казва какво говоря и от другата страна има едно. И е там има едно. И това ти викам, че единствения минус, който го намирам на тия слушалки е, че има точно 0.00% шумоизолация, никаква шумоизолация няма там. Еми... Гадно, ама... Има матра да си ги купя. Има такива... А...
кожени, защото им се сменяват и си тия подложките за ушите, където слагат. Могат да се сменяват. И има комплект с те се водят за шумоизолация. И те са с кожени. Абе, тия нещо много необичайно тихо да ева. Че изкочи сега някоя бито сол. Сол 7 е, тук е Xiaomi. Аз ще гледам. Че страна? Няма никой. Няма никой, баца. Да, си бегам, ама ако го залебиме. Толкова запали кончето. Не, бати, това бук прекръщи. Човек зад нас. Точно местоположение си дам. Соло, майто, соло. Скрис. Оцели го. Падна. Че мога ли го избутим? Не. Не бе, то умрява, аз го убих. Не бе, той са там отзад. Застреля го. Пиджеската. Браво. Ево. И аз да свършим нещо в тази града, ева. Еми, ще трябва. Нема само ти да ги тузиш. Така е, трябва и ти да ги тулзнеш. Да. Ако не по братка, ще тулзне тебе и така. Се парзаваш ме на Софийския червей. Ще пусна на метростанция чепа ми, бата и това е. Тежина. Накъде ще пътувам като влакче и с тебе. Отвътре на венка. Ти гледай, ти да не пътуваш отгоре надолу по мене. Чекай, че имам малко трето осана. Аз имам 17 точки, вече имам 10. Та като взема и доктора, останах с един трейд. И ще взема това да падам по-лекичко. Брат, ще ги взезем от играта без диск. То! Къде е горе хикса? Къде е долу? Брат, заеби. Защо това да ми правиш лекичко на чепаната е? Какво да ти дам да ми надуваш патката? Не еш проблемът? Падаш на чепанката лекичко върто, дали мадията и ще ми каза помощ. Това те как ще пусна да ми се задавиш на патката само... Слушай се. Какво?
Е, нищо просто, слушай. Какво първиш ли в очисти, какво правиш там? Нищо не правя, какво правя. Дам го да те подуши през слушалките. Да ме подуши през слушалките. Казва, че до вечера ще полази, брат. Не знае къде съм, иначе да дойде тук, че го полазим, аз ще го разпора и него на две. Още намери, брат. Викаш по миризмата на газа ми, нали? И тъма ще дойде тук, ще го разтура и него и... Това, брат. И ще го прата моя да, да отмъсти. Към тебе ще го прата, защото аз знам ти къде си. И не, ми, и не ми трябва много-много да го пусна там до, до последния етаж. Пей да го пускай да се пълза по него да ти го сложа. Ще до вас, бата, ще се източи кът, точно така както източват язовир. Ще, 3000 литра, че съм ги насъбрал още една година, бата съм го насъбрал и като го източи ще ти стане лошо. Ти си ба, брато, като, като тия семечки, както тук им викат семечки. Си бъка слънчогледови семки, ти си сипе в устата. Е. И на 50 години настанеме, па ще си миришиме тъшаците, бата тебе. Е, траш. Е, сега тук сега се родат някой до нас да ни разтурат. И ще ти пращам почта. Абе, тия хайбове, какво са ги наспавили с целия мал... Майкато. Може да има тако. Хора ли? Не, на хайбовете те по принцип има дейли квестове. Е, къв ти е Daily Quest, прямо Daily Quest, така ти ги ражда тия букуци. Кой е това, бъд? А, е, това е бръмбър да си вземеш. Как ще вземеш по-бръмбър? Какво ще... Искаш да ми вземеш десетината на пишката ли какво? Мо бръмбър ще вземеш накрая. Нищо не мазим, бат, аз съм... Ти не един, а двама, брат. Ева насам, ева. Бах, тия ме разтури хавата. Тия верно, ето тук имат колко кръвчица, които трябва. Не. Тия верно направо прекаляват с тия глупаци. Не, двама, бата. Не, един на двама. Предния път си мисли, че не... Аз питали, предния път си мисли, че некои съвпадения. Нали, ще отслучва се. Вече за втори път ми се случва, два пъти не мога да е съвпадение. Тук направи ми се чува нещо. Аха, ти тук и тук бръмбър има. Ти обаче мислиш, че има е там отрадка някой. Тук ще ме се стора, че има има. Да, има хора тук. Има са в другата къща. Не, вътре са. Къде е път? Дайте влезнат или? Е, тука.
Тук да го отварям ли това? Да. Трябва, няма никой. Тя може ли една ли е тук, виж, че има такъв изход. Щеха на... Няма, тия са го взимали, са изнесли. Просто само къде е хора. Взели го това? Не са го взимам. Ето тук има патрондажи, ако трябва. Такива спешъл. Чакай да взема. И като гледам на къде са, те трябва да стрелят само нагоре страна, нали? Към Стенлито. Ама гърмът са отдолу някъде. С полти. Ляво. Надолу ли тръгваме? Не, не съм. Да, тия там се пукат. Със сигурност ще има хора пред нас. И като слушам, май са два тима. Гледай по-рядко да скачеш, че се чува отдалеч. Има и направи, че тия някой може да се каширали тук. Чакат да минем, така че като слизаш ще се оглежда. Видяха ли те? Е, там. Къде? Аха. В къщичката са. Не са само в къщата, отстрани им. По-в дясно им. Ева назад. Тук отгоре май има хора. Уцели ме. Его, его, пред мен е тука, на стената. Е тука. Его.
Малена Крос. Умря. Браво, Нано Крос. Покажи се да мога ги стреляш. Ей! За тебе се, се другия се върши за тебе някъде. Внимавай. Къде зад мене, бе? От тук това дето му е партньора тръгна назад. А, той, той е запален. Той ги избий двамата. И двамата умрех. Друси, турнай му. Добре, старт хърт. Ама сме си прости, да ева. Кво опражвате? Аз не мога да съберем тъщата да убием един, то убива по двама с един изстрел. Браво. Ними, ей, двама. О, не мога. Деви. Деви, кошарите си дева. Ма, ма верно е. Я вече тук при мен е за 400 пара. Я ти в кофата. Я двата Борнхайма за... на потакова. Я тия васа тука. Знаеш какво? Не. Когато си изцяло на Poison, че примерно ако си направиш Bomb Lance на Poison и си вземеш, нали, Antidote Shot и така нататък, пускаш му един такова и направо почваш да тичиш по неговата. Те боли да за... След като съм те пора. Е, това е важно. А добре сега... Прави го... И аз сега очаквам от себе си. Него е. Добре, сега тия тъпите стрелички за как... какво са? Кои бе? С топчета в деца. 239 демежи, където бият тия богачи. Това, това е като, като помпа. Сега имаш помпа върсле. Но защо бие 239 демежи? Нямам никаква представа просто. И струват 5 пачка. Въпросът е, че сега ето виж, пише The Spring Firing Mechanism of the Bomb Lancers просто launch a deadly burst of steel balls. Това е въпросът, че всеки път патерна сигурно ме различен, защото аз стрелях няколко пъти и ми се видя, че всеки път е различно. Но с това примерно целиш това. Няма значение, е... всеки, всеки път ще е в пърдюхата и това е. Виж колко е 10 метра. То буквално трябва да съм в окотовата. Трябва да му се кача на тъпата тумбелица. Е, бах ти. Да му се... да, да му се сипаш фанала. Да. Ти къв се взема нормална героя? Да бе, същия педерога като твоя. Ей, какво правиш? Ох, за кое бе? Боми, как му струват тия микрофон толкова пари, бе? Тия са невменяеми. Пари са, бе. Ева, ти, ти,
Той джип прото, дето е на Logitech, примерно е 350 евро. И той трябва да му взема, даже трябва да му взема и дек. Защото не е с такова. Не е с USB, ми е с тия... Също за които ти говоря. Да, бе. Ими, бата, не знам, смисъл. Ако искаш да си пълен Logitech, трябва нещо. Смисъл имам предвид, нали, ако са в микрофон. В смисъл, вземи си един микрофон един път, ако не смяташ, че той е топ на топовете. Еми, за... се занимаваш повече. Не, аз всъщност аз ако трябва да тук предам за един микрофон, ще се обърна към тия професионалните звуко... такива... 350 евро някой. За микрофонта тия професионалните им почват микрофоните от 900 евро. Не, не, има тия деца, Rode ли са, каква фирма са? Rode. Да. Rode. Rode, примерно, те... топ... топ... Те ще раз микрофон за пене. Вика микрофон за пене. Не ти дам аз. Това ти кажи, дам аз мой микрофон за малко. Ай си хуме, викам, а? Лад. Ай си хуме. Време му е. Няма значение, ама ако ще взем някакъв микрофон, по-бре си взема Rode-то там да си търаникам, нещо да си пеем. Еми, става, да. Мисля, той, е, той е такива пари, накрая като дам пари за... Он е другия клош. Дето трябва да преобразува сигнала, защото те са такива кондензаторни, да, с нещо си. Това ти миксер. Да. И те са там по 60 кинта. Неща на мама идея. Дебе, дебе, чакай бе. Това бата със един замах, аз това на нас са повече демейдж, отколкото... Кошто, нагоре, не се качи горе, върто, ем не горе, с тако. Не бе, не се качи горе, аз се фърлих долу да убия грънта. Как бата се фърля да го убие? Ма така се прави, бе, топа. Да, бе. Има само тук да видим нещо. Ай, тук виж. Да, как си сипа моята? Нямат. Много се разделихме на вата. Ето се събереме. Тук са, после тук е, тук е пресетва. Изглежда бил. Ще го нападаме ли? Тук има такова, знаеш, заедно с кон. Хора ще има от другата страна. Ако искаш да минем от другата страна, да ги посрещаме. Както кажеш. То изглежда само един бош. Да. Не, има и крокодил, аз го видях. Ето тук долу има... Аха. Как кажеш ти назад? И оттам се чуваш. Те могат да бият и крокодилчето. По принцип.
Има гарги, гарги има. Тук е болса на него. Бао. Не съм много далеч. Тук не го виждам. Къде съм от тази страна? А та пък как ме трябва? Тук не се вижда вече. Сега го бехме за колебалът. Не стехме да сме го забрали вече. Тук заставам на самата и... Братле, некои има там. Е, там откъде ми се чучи некои. Пусна нещо. Дарксайда. Или си бил ти? Ми аз бях е там последно. Много странно. Я да се кашнем, ще изчакам. Да видим. Ами аз това тук ме е най-доброто каше. Добре, вижте, тук нещо ми свети, вате. Ах, де е, бе, гаргите, де е. Да, ги е, там има. Чакай с Айлан. Е, тук се скря. Вижда ли Дарксайда ти светка бяло? Какво? Вижда ли ти светка това бяло? Е, далече съм от мен. Ти можеш да го виж. Бяла. Мавай там. Те не искат да идват в брат. Те не искат, защото виждат, че босса още не са го намерили. Бял ли? Да. Кора при мене. Да дигна малко шума. Не, не. Видя го. Стреляш само единствено, ще го убиваш. Влезна към теб идва.
Коя страна ми? Е, тук влезна. Навътре директно, влиза към бос. Мене некъде. Чакай. Е, там влезна. Като влезне вътре в това направо, да влизаме и ние след него. Сам ли е ли? Нямам поста. Той же обикаля май от друго. Тей го. Дама са. Къде? Ще съм на мал. Дигде. Е, стига бе, бате! Откъде да те оправих? От външната страна мина през между камъните. Ни можах да го оцеля, ни нищо. Не, не, те са там при мене. Нима се заглушител, един не знаеш. Право успива една кофа и да се приключи. Ей, педал! Викторе! Тихо бе, Марина, тихо малко. Тихо, че сме в битка. Кажи, добре. Кой ще влезаш ли утре да играеш? Утре ще влезна, да. Добре, хубаво. Айде. Айде, добре, да. Той е бял, бе. Той може да се върти да те търси, между другото. Със сигурност. Се заглушител, пак ти казвам, внимай.
Ще трябва да заобикалям, брат. Добре, бе. Пуши у своето огнилко. Тук вика някой. Некои умре. Валил ме капан. Педерас. Чакай, чакай, внимай тази гора. Горе на покрива. Откъде се страда? От никъде, аз убих тая тъпата курва. То сега къде е последно? Аз ли е някъде? Не е по-скоро ли едно вътре? Е, тук има кръв. Ти къде го странно тоги? Той е бил. Той избега. Кора от при мен, от моята страна. И от там. Червена. Тихо, тихо. Тук от към мен, от Сал Уест. Двама са. Вече са над мене. Сал Уест. Чрез преди го я дослъж. Минаха над нас. Някой се заглушител. Да, това тук от мен уби. Още е тук над нас някъде.
Уби го. Да, да, чух. Ти обаче не ги чувам къде са. Горе. Отвънка ли са? Извън сградата? Вънка са на извън града на втория етаж, нали знаеш как е на покрива, му влезеш отгоре на това. Отгоре на стана влезеш при боса, там деца двете врати, дето бяхме ние с тебе. Mm-hmm. Е от към тази страна са. Мятат бомби. Те си мислят, че и двамата сме там. А всъщност това съм отвънка. Ще дойде тук при мене. Ще върнем си. Единия мая на тавана. Сладка пани. Мале. При тебе ли? Дай ми инфо. Да, опитвам се да ме стреля през. Чакаш пробвам да ги ротейтна. Това е. Свали го единия долу при това. Друга ме уби. Тука. Пред тебе точно. Ай, чао. Виждам. Ма не дам дали другия не го е дигнал. Трябва да е точно пред тебе. Тихо, тук е. Чао. Не се хилвай, не се хилвай. Сега ще взема ще. Е, кое ще взема? А, да бе, то няма как да. Тоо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 оooo Взимай си го преди са ти го взели. Един е там в далечината. Взели си клуто? Да, взел съм го. Сега имаме три. Само той е, нали? Тя не им се повърва, бата. Чакай. С тебе съм. Къде искаш да ходим? Долу или нагоре? А, нагоре, там да се спалнахме. Той е там седи и чакаме. Нищо, ева. Ай, вземи тректа. Я то. Ай, бати лешник. Я го гледа. Вижи се зад нас.
а то даже не ни гони вече. Ти видя ли го това, че даже не може да падне, бе? Да. Не се падна вече. Да. Е, така е моя да пада, като ти види каза. Бата, ще го стелям перпендикулярно нагоре, където те пробие там. О, майко. Там ще приключи. Ева ти, Джордите. Ма верно е. Тя Ирина това вика, вика тука, тъмън малко можах да си почина, викам, няма почивка, Ватков. Тя с кого супа, ако само по-нанен. Това, Ват. Какво си почина? Опер, Лентлес. Е, това не е лошо скил, между другото, червения. Кое? Червения скил, Релентлес, където го взех махма. Да, екстра бот, екстра шамбрала. На мене ми дава Хантер Вон, когато няма да загуби такова кръв, ако го съборят. Едно от три, какво значи това? Не мога да го ползвам един път от три пъти. Да. Абе, негова там маркива. И майка, и леля, и стринка, и чинка. Свевата. И твоя нал. Тежко. Много ще по-ръвате. Няма ще аааа, ще по. Не, брато, аз ще по-ръв. И по-ще да. Не, брато, ти се по-ръв. Че се дамеш. Ко каза ко? Така. Чай, че си права... Че кия си правиш? Че ме писнават. Това как е пора. Ей, трето имам да качвам. Че я мога да дигам отдалече. Да не ми го дигнеш отдалече, те път. Това, как ще бия секс. О, да правиш на сълзиха очите. Ще се сълзиха. О, боже мой, а ти ще не кажеш, че не съм се тръкнал това, бе. Стой малко. Видя ли сега какво забравиш? Какво? Да си взема такова, бе. Виталити шот. Да, си го бутам газа. Ще го забута, не е проблем. Аз знам, че не е проблем, бе. Все пак. Важното е да се стича сперма в анала и това е. Сто, ютубер, той да знам дали си преспееш. Я го посидели и говоря. А може да знаеш кое, че едва даже ще си остане в ютуба. Ба, топче, какво? Не, но ме бан на двата. Ми. После ми се моля. Меки. Теши и пора. Ми дойде тук Зукърбърг и той другия, Илон Мъск и мутура по ръка. Зукърбърг, Зукърбърг, че ги разбърка, вие вас ги. Дай ще ги направим на... Ще има във Волтрон превърниме. Да. Бата, какви си тия микрофони, бе? Готвам устата на всички тела. Ще инвалирам мутските щепа ми.
Аз ще му го дам на, на Илън, че ще му, и ще му кажа да се представи, че това е... Да ми сувалката му. Не, славата. Да, това е SpaceX, сувалката ще му го призема в устата. То. Обаче викам да правим тая дума да спа, са, че сутринта, че утре сутринта трябва да легам. И да ставам после ти, мани. И как кажеш, брат, ти последния път играхам на 12 ама, той 3 дена те не я. Аз викам тази Лена малко преди 12, за да може 2 дена да ме нема само. Къде ще ходим, я бе? По пътя. Е това тук. Напред не е ли по-близко, е това тук. Аба, е, то да го сгъна, бе. Да не крещи там, да ни гони. А тебе ще видя други ден, като и ти почнеш да бачкаш и трябва да станеш в 2.30-3. Така. Ето, опъна тук до 11.30-12 да цъкаме и сутринта ще ме псуваш до края на живота ми. Еми... Аз всъщност се да игра заради тебе, иначе го сега съм... Станал. Щом? Аз се да... Щото ти седиш? Че? Аха. Боми ние повече шум не можахме да дигнем обаче. Да не ти. Е, сега кон ще има тук. Дигай го! Ти помяни. Има и някакви помяни. Чай да гръмнем веднъж, да се знае. Брат, те чета разпорт. Ти видя ли, бе? Да, видях. Подсигах с муцулната врата. Млъкни, бе, бата. Е, бах ти тъпя кон. То как ми затвори, бата. Как ще пора, бата. Е, така си затвориш гузите на гъза, като си кайам чепа, да ви разстрелиш там, бе. Какво ти разстреля, бата? Търчи ми аз въправа и не като пълен малумник, бата. Си стегам бутите на гъда. Ти гледай да... Ти гледай да не ми стегаш моите... Ще си снижа да ми... Да, да ме стегна то на надрецата. Така, така. Тук има май някой, бе? Ми не. Ти ли се пънеш? Да, минаме напряко. Ага, и тук има такова. И са спортера корвета, бата. Силно се надявам да е това в дясно. И търчиме към това наляво. Това, бата, как ще чешам? Това в ляво искам да кажа. Ма дай това е по-близко, да го, да го взема. Направо ти натъхнем, бе. Тук ще е тегли лобата. Що? Мишло на удобно место.
Знам ли за то? Да я махне се майките шеве. Пусна трейд. Лайтфут. Той е вътре, той е вътре и ни чака на това. Сило да си баниш не тоя капот и си го прибираме. Отиваме на лоб за педали като това. Тук има апъркът, между другото, ако искаш. Не. Меч, то мога да е наблизо. Ти оглеждай, че ти е по-голям монитор на стола, топ, не виждам много. Двама, един на 345. И другия на 300 е там. Айде, сега ще играм на горнички, защото много знаят идми. Чай да се взема секундата. Не, защото много знаят. И направо влезеш по храсти, по такова. Течеш само наляво надясно и така вътре. Станали са много отворени. В принцип е тука мога да ги бием, вътре, защото тук къде ще ме снайперя. Де да ви е? Но той ходи след нас, да знаеш. То се не пристава. Да ходи? Ти виж само колко време му отнема да стигне Курт Шуман. Не го гледай. Чисто е. Или е много назад просто ние. Шонкото ще ми играт от маската и ще играва от маската от са. Се са. Пак ще гледам. Нямам повече, да знаеш. Какво нямаш? Нямам повече време. Време ли? Да, за това за Dark Side. А, добра си. Чуйте се какво. Няма никой. Все още няма никакво. То браво, бе! Ето му отворения. Нали виде? Заставам. Виж колко ми е здрафана, спира куршум. Старика ти, бате. Се.
Трябва да продюхаме, значи. Викаш? Викам, здрава пърдюха имаш. Да. Оби Джони фалят, що бе? Защото и да знам преди мене. И ти, нали каза, че и двамата излизаме? Да бе, излизаме. Оп! Ме нещо, май интернет замина. Join, fail to join. Еба ти бупука.